Нова друга на пазара. Кетамин и вазелин, сигурно комбинацията. Това преди 8 часа. Да се educate-нем, да знаем какво да купуваме. От новото. Ще говорим за така наречената слонска опойка. Слонска опойка ли? Какво значи да забраниш вейповете? Тези, които са... Какво значи ще забраните вейповете? Я обясни сега тук. Ако хората в домовете си имат такива и са закупени и се впише в наказателния кодекс, Какво правим? че това е забранено, какво се случва? Тръгват, трябва ли да се ходи по домовете на хората, да се правят... Чук. Извинете случайно да имате пушеща електронна цигарка. Ами синът ми оня днес, я дай тук. Ама така, дай го тук, не ми говори. Каква забрана, тук има повече марки вейпс, отколкото цигари при мен. Освен, че ги комбинират с други наркотици, но и пият алкохол и по този начин умират. И тъй като не могат по никакъв начин да ги спрат в момента, се налага закон. Старото поколение да не сме били по-умни, като дишахме лепила. Още помня, човек. Четвърти клас става някъде, защото тогава се правих тия прости. Все пак сме на село, тогава не бяхме в града. Събирахме лапетата и едното циганче ни викаше: елате тук сега. Защото, нали знаеш, ако не слушаш циганчето, ще ядеш бой. И елате тук сега ви покажа нещо и той вади едно лепило. Я подушка и той: не, подушка бе! И като го фана за главата. Ужас! Подуши наши един път, два. Това ми беше експириенса с лепилото. Тия течете лепила, където са в дългите опаковки, ако се сещаш. Дишах и от сухите лепила. И от сухите лепила, не. То как се диша сухо лепило, то на нищо не мирише. Да бе. Искаш ли да си намеря от уния лепила старите да ги подушка? Я ми дай едно сухо лепило, ще го отхапа да ти покажа. Не съм чувал някой да диша сухо. Истината е, че в всеки един вейп всъщност може да бъде вложено различен вид психоактивно вещество. Няма значение дали е с никотин само, винаги може да бъде вложено наркотично вещество. Този има мега дългите чорапи. Това не забеляза. Да, не знам как го видях, но този има изключително дълги чорапи и изключително къс панталон. То така е модерно. Що се отнася до забраната, най-вероятно законодателят ще предвиди различните рестрикции в зависимост от това дали ще има административно наказание. Добре, защо? Значи, хем ни забранят, хем ни правят туториал. Гледай, брат. Това литерали си е туториал. Той го зарежда. Да, това сигурно им е дилъра в момента. Правят му реклама. Не знаете как да действате на този етап. Не. Докато няма разписана правна норма, няма да има и инструкции, които да... Значи, продавайте си за сега, всичко е наред. Нави туториала да ви забързаме малко процеса, се научите. Няма да има и инструкции, които да дават като няма инструкции, насоки на служителите в каква рамка. Блъскайте яко. Те забраняват сега продажбата в магазините. Кажете ни, вие на терен с какво се сблъсквате в момента? Я да видим средностатистическите наркоманчета в България. Какво правят? Че сте коментирали за налични вещества вече и у нас, в България, на нещо, което е по-силно от фентанила. Става въпрос за вид транквилант, който се използва в ветеринарната медицина, като много често се използва дори за слонове, толкова е мощен, когато се приема... Нормално брат, нали говорим за слонска опойка. Той вика, понякога се ползва и за слоновете, толкова е силен. Се стига до състояние до кома или... чакай, моля. Не мога да разбера. Едно време наркоманчетата пушиха трева, за им е забавно, а днешната младеж имам чувство, че ползват наркотици, че се умъртват буквално. Да. Човека каза, че този наркотик ги кара да припаднат за определено време и това е. Транкилайзър. Да, ма то просто е изпържен мозъка. Те искат нещо още по-екстремно. Това не е никакъв експеримент. Експириенс е как? Експириенс е да удариш едно хапче. Да спиваш и се събуждаш от нищото някъде си. Представяш ли си? Как ти ако си легнал на земята, ще се събудиш на земята? Или може и да не се събудиш, защото човек каза, че влизаш в кома.